Имаме ли връзка с Митю Пищова, който ще се самоубива, беше болен, ние снимахме няколко пъти за него, но той един ден намерил едно имане в къщата си и сега започва от начало живота. Митю, този живот ще те убие. Тези момичета са твоята смъртна присъда, момченце, разбираш ли? Ти, млади жени, вече не бива да се занимаваш с тях, защото ще пукнеш така, ще ти стане лошичко на сърчицето. Вече нямам такива проблеми с сърцето, нямам такива проблеми изобщо, нямам такива проблеми изобщо, изчезнаха. Няма да се самоубивам никога, ще се самоубия на 102 години. Кое промени нещата? Това дамаджаната пълна с пари ли? Малко парички в една делва на баба ми, те повече бяха 140 лева законни, даже съм взимал малко тук по-късни да ти ги покажа. Това вече стана много клубна култура за мен. Просто не ми харесва това. Това съвсем става чалга. Моля ви се, аз съм написал статията чалгария в този живот. Банката ги взема. Искаш да кажеш, тия пари ти си ги намерил в Дамаджана някъде, в Делва? Да. Делва на баба ми, Аз ще ти кажа, тия те пари починаха преди 8 години, обаче 140 лева ми оставиха, Бог да ги вардия. А какво? И много важно, че ми оставиха 200 декара земи. По 1000 лева са 200 хиляди лева. А какво е обяснението ти пред нападжиите, Национална агенция по приходите? Какво казаха за твоите парички? Аз сега да ти го... да те наклеветиме. Още не съм продал нивите и пък парите са от баба ми, те са си платили данък на времето, защото са работили. Да. Сега кажи ми какво правиш, защо ти е този конкурс? Ти вече намери пари, няма нужда да се издържаш чрез конкурси. Защо правиш конкурс за красота отново? Даже мога да ти кажа нещо, искам да чуи цяла България. Троян е единственият хубав балкански град. От тук в град Троян няма богати, най-официално го заявявам. И искам да кажа, че никой не ми помогна, нямам нито един спонсор. Спонсор е само хотела, в който сме. Да, добре, не го казвай. Да, ще вземеш да го кажеш сега. Осъзнавам какъв номер ще ми направиш. Няма да кажа нищо. Какви са тия момичета за тебе? Какви са? Представи ги. Коя, каква е, на колко е години? Това са културни, възпитани момичета на VIP Models България. Моята агенция никога не се занимава с глупости, няма да се занимава и никога няма да се занимава. Какво имаш предвид глупости? Какво имаш предвид глупости? Не правиш ли тези конкурси, за да можеш да продаваш? Каквото правят колегите. Чуй ме какво те питам. Не правиш ли тези конкурси, за да можеш да продаваш тези момичета по-скъпко? Той просто, който комисия си го избива да къла. Никога не съм занимавал с такива работи, като млад, като по-среден, сега пък абсурд. Добре, каква е голямата награда? Наградата е от хотел еди кой си и от хотел еди кой си, няма да казвам. Колко пари е? 2000 лева фотосесии и реклами. Няма ли някаква екскурзия? Екскурзия, ако дадат утре, на трети вечерта, може да има. В Троян има само въздух, цветя и Балкан, нищо друго. Богати умряха. А те къде ще отидат тия момичета след твоя конкурс? На кой световен конкурс ще отидат? Отиват на Мис България, т.е. Мис Вселена България, да? Който ще се проведе в София и оттам, която победи, заминава на Мис Вселена реално. Както и миналата година официално. Така. Дай тия момичета, примерно, номер 6. Беше и от четвъртите. Искам да питам номер 6. Номер 6. Да. Здравей, номер 6. Кой? Русата, да. Здравейте. Здравейте, госпожице номер 6. Склонна ли сте да спите с журито, за да победите в този конкурс? Не. Тя е най-скромната от всичките. Къде е майка ви в момента, госпожице номер 6? В Пловдив. На колко сте години, госпожице номер 6? 18. Имате ли 18? Да. Оригинално. По лична карта. Вашето гадже не ви ли ревнува, че отивате на конкурса на Митю Пищова, чиято слава не е много добра? Не. Изобщо славата ми много добра, защото аз не се занимавам с моделите никога. Може ли някоя госпожица, която не ми отговаря дихотомно на въпросите? Ето номер 2 искам аз. Какво не чух? Ти нямаше и да разбереш да чуеш. Дихотомно казвам, да и не. Нека госпожица номер 2. Госпожица номер 2 искам да чуя аз. Тя е най-красивата. Много хубаво момиче, да, наистина. Това е. Откъде сте, госпожица, как се казвате?
От Ловеч, Беатрис се казвам. Да, ако бях Жени Калкаджиева, щях да кажа, че трябва да оправиш зъбите, но какъв съм аз, че да кажа на тази красота нещо накриво. Ти си много красиво момиче, не мислиш, че там ти е мястото, където се намираш в момента? Ами да, защо не? Разбира се, защо не е ясен въпрос. Защо реши да участваш в конкурса на Митьо Пищова? Защото видях паричната награда и исках да спечеля. 2000 лева много пари ли са? Зависи откъде ги погледнете. Откъде да ги погледнем, за да ги видим много пари? Отдолу, като ги погледнем, ако сме на 18 години, са много пари. Къде ще ги похарчим? Къде ще ги похарчите, госпожице номер 2? Парите, 2000 лева. На почивка. На почивка. Вие много ли сте изморена? Какво работите, госпожице? Не работя. Ми като не работите, за какво ви е почивка, бе, госпожице? Обслужващ персонал, според мен. Студентка да си плаща учението. Добре, прав си, Митьо. Митьо веднага. Митьо е станал си изпедепцал. Кажи, госпожице, кажи. Исках да си платя курса кормуването. Да, това е хубаво, това е добре, дано да е така. Аз съм с лека ирония подхожда, може би не съм прав, но искам да ми простите, вие сте чудесни момичета, имате пред себе си живот. Митьо, Да. обещал си ми тази легенда за джакузитата и макузитата, ягнетата, магнетата, да дойдем да я снимаме. Вече 10 години. Официално така Ама не, ти ме каниш 100 пъти, там, ама. където си идвал, да не казваме къде, Митьо, всичко е на лице. ти лъжеш, не съм И идвал. всичко е 6. Бях в твой беден апартамент, ще когато дойдеш, беше къде си болен от... аз бях. И ти си била в неговия апартамент. Ти си била в апартамента на Митьо Пищова. Да, в Велико Търново. В Велико Търново. Да. Митьо, при мен е Лъчезара Стефанова, която е била в твоя апартамент. Тя познаваш ли я? Познаваш ли я? Тя е Не? много добро момиче, много красиво, много високо, много елегантно. Извинявам се И за тя е въпроса, истински но модел всички и зрители в продължава момента искат пее. да питат. Имала ли е Лъчезара Стефанова който с Митьо Пищова? Не. Тук наистина е прав. За първи път да не Какво излъжи. правиш в неговия апартамент тогава? Ходех Никога не с съм едно лъгал. момче 3 години и те са много стари познати. Да, на Ангел гости сте Велев. били. Да, бе, да. Аз пък защо мисля за такива неща? Това са И ходихме да го видим. Да. Ти, защото си много мислиш такива лоши работи. Той знае. Какви лоши работи, бе? Наско Дончев Ти се и Ангел хвалиш. Велев. Къде е джакузито в момента? Къде е джакузито? Жигозито и на Арбара си заповядай, поканям си публично, сега и те поканя пред TV7 таканя. Официално с целия екип и всичко ще правим и каквото кажеш. И аз До ще вечера Аз съм дойда. за. Верно ли е, Даже ви че... чаках миналата седмица на сериозно. Не знам какво може да правим с теб, освен да порим като риби. Не, да, как беше това изречение? Той вече остарях ви. Остарял си ти. Ти ли бе? Ти си като вълк сред стадото, в момента си пуснат там. Да. Леко наднормено тегло вълк. Благодаря ти, Митьо, за това включване. 25 кг закон. О, как лъжеш ти! О, как лъжеш! Ей, го Закон. веднага, дай един кантар да стъпе точно. Я си покажи, Послухайте ми за едно кило, са покажи си 126. раните от круша ми си покажи. Знаят ли момичетата, че? Ама сега тук. Вие Тук не ще... сме във военен режим. Как си станал културен, вече не си показваш раните от круша ми по шкембето. Благодаря ти за това Аз съм включване. вече много културен, не културен. Благодаря ти, Митьо. Много сме си близки вече с тебе. Добре, че е само по телевизията. Не се връзвайте на Митьо, не съм ходил на джакузито, но със сигурност, ако отидеш, ще взема камера.